Как се чувствате днес и какво са за вас Славееви нощи? Как се чувствам? Прекрасно се чувствам. Как мога да се чувствам, когато баща ми е дал идеята преди, не знам точно преди колко, повече от 60 години. Днес е вече 57-я фестивал, няколко години не е имало. И доколкото ми е известно, са страшно много желащите да участват. Естествено, че се чувствам много добре, защото не само защото това е живота на баща ми, който е тук и това е неговото родно място, на което той продължаваше да държи до края на живота си, макар че много като млад още отишъл в София, но и не само защото имам приятели тук, но защото виждам, че това количество хора, което проявява интерес, количеството деца и младежи, които участват, това може само да радва. Това е все пак, това сме ние, това е България. Това може само да събужда у нас радост и гордост. А какъв е вашия съвет? Как да запазим фолклора? Тук трудно може да има съвет, защото при днешните медии не е възможно и при днешния начин на живот. Това е вече съвсем различна култура отдавна, много различно от фолклорния тип култура. Естествено, че фолклора не може да остане това, което е бил. Тоест, той е бил част от живота, а не празник за живота и в живота. Тоест, той е бил и празник, но е част от живия живот. Докато сега е по-скоро част от моментите, когато ние правим празник с това, което сме наследили. Как ще се запази? Ето с такива, които малки, по-големи, още по-големи, които участват, които сами търсят и употребяват и учат малките деца. Само така. Това, че го чувства в себе си, вече е нещо. Аз преди известно време на една сесия научна казах по повод на универсалните послания на българската народна музика, които въздействат изумително на хора, които нищо общо нямат с България. И то по еднакъв начин, това са лични мои наблюдения, по еднакъв начин на англичани и на японци. Това различни края на земното кълбо. Което означава, че в самия фолклор наш, който е много древен, той е натрупал страшно много пластове, има неща, има код някакъв, който въздейства на най-дълбоко ниво и въздейства не само естетически, т.е. да се наслаждаваме, но и етически. Много ви благодарим, че ни обърнахте внимание.